Сте се чудили някога какво представлява оралният секс и защо толкова много хора го обсъждат, когато става дума за интимност? Оралният секс е сексуална активност, при която устата, устните или езикът се използват за стимулация на гениталиите на партньора. При мъжете това обикновено се нарича фелацио, когато пениса се стимулира орално, а при жените се нарича кунилингус, когато клиторът и влагалището се стимулират с устата. Някои двойки включват и анална стимулация, известна като анилингус. Много хора практикуват орален секс, защото той може да бъде изключително приятен и да създаде усещане за близост и доверие между партньорите. За разлика от вагиналния или анален секс, оралният секс често позволява по-голям фокус върху реакциите на партньора, което подобрява комуникацията и интимността. Важно е да се помни, че и мъжете, и жените могат да дават и получават орален секс и че той може да бъде част от както хетеросексуални, така и хомосексуални връзки. Често срещано погрешно схващане е, че оралният секс е напълно безопасен. Въпреки че не носи риск от бременност, той може да предава сексуално предавани инфекции като херпес, HPV, гонорея или хламидия. Използването на предпазни средства като презервативи или дентални дамове може да намали този риск. Освен това, добрата хигиена, взаимното съгласие и откритата комуникация са от съществено значение за здравословното сексуално преживяване. Оралният секс може да бъде част от любовната игра или основна сексуална активност, в зависимост от предпочитанията на партньорите. За много хора той повишава възбуждането и помага на партньорите да се чувстват по-свързани емоционално. Уважението към личните граници е изключително важно. Съгласието трябва винаги да е ясно и никой не трябва да се чувства притиснат да участва в сексуален акт, с който не се чувства комфортно. Психологически, оралният секс може да засили чувството на интимност, защото изисква уязвимост и доверие. Както даването, така и получаването на орален секс включват внимание към нуждите на партньора и могат да бъдат обвързващо преживяване извън физическото удоволствие. Някои изследвания показват, че двойките, които практикуват орален секс, често докладват по висока удовлетвореност от връзката си, частично заради емоционалната връзка, която създава. В заключение, оралният секс е форма на сексуална активност, която може да донесе както физическо удоволствие, така и емоционална близост. Той може да укрепи интимността, да подобри комуникацията и да повиши общата сексуална удовлетвореност в една връзка. Но както всяка друга сексуална активност, той трябва да се практикува с грижа, уважение и безопасност. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала за още полезно и информативно съдържание за сексуално здраве. Няма да искате да пропуснете следващото видео.